Европейският парламент одобри кандидатурата на Илияна Иванова за еврокомисар на мястото на Мария Габриел. Ресорът, който тя поема, е иновации, научни изследвания, култура, образование и младежта. Илияна Иванова ще бъде еврокомисар няколко места, тъй като до година ще има избори за нов европейски парламент. Изслушването на Илияна Иванова проследи нашият колега Милена Милтинова, която ще ни каже и какви са първите европейски реакции, след като българският еврокомисар беше одобрен с голямо мнозинство. От 522 евродепутати избра Илияна Иванова за еврокомисар при таен вод в парламента в Страсбург. 27 бяха против, 51 се въздържаха. И така Илияна Иванова поема ресора на иновациите, научните изследвания, културата, образованието и младежта. Тя довършва мандата на Мария Габриел в настоящия състав на Еврокомисията, който пък приключва следващата година след евроизборите. Сега съвсем формално остава съветът на Евросъюза, където са представени страните членки, да подпише това назначение на Илияна Иванова за еврокомисар, а както каза тя и след вота пред журналисти, тя да подаде оставка от Европейската сметна палата. Кой ще я наследи в Европейската сметна палата, решението ще бъде на българското правителство. Веднага след вота Илияна Иванова даде изявление пред журналисти, в което говори за важността на нейния ресор. Още миналата седмица, по време на изслушването и пред евродепутатите от двете ресорни комисии на Европейския парламент, тя заяви амбицията си Европа да стане, да има водеща роля в областта на иновациите, но изрази съжаление, че бюджетът за това е недостатъчен. Вчера в изявлението си пред журналисти тя допълни, че 100 милиарда е годишният дефицит на Европа по отношение на иновациите и научните изследвания. И ако трябва Европейския съюз да догони конкурентите си в лицето на Съединените щати, Япония, Южна Корея и Китай и да постигне целта от 3% от брутния вътрешен продукт за иновации и научни изследвания, ще трябва да привлича и частни инвестиции, и частни партньорства. Тези държави, конкурентите на Европа, отделят 3% или повече от 3% от брутния си вътрешен продукт за научни изследвания и затова са толкова напред в тази област. По отношение на България, Илияна Иванова каза, че за съжаление в тази област България е на дъното на таблицата на Европейския съюз, но амбицията е да направи всичко по усилите си да помогне на българските учени и научни организации да наваксат в тази област. Тя планира посещение в края на септември в нашата страна, по време на което планира да се срещнем и с представители на всички тези научни организации, както и да се набележат конкретни стъпки спрямо възможностите на българските организации и Евросъюза. Много са задачите, разбира се, да се видим с генералните дирекции. Ние вече се познаваме с всички генерални директори. Знаете, че имаме и нови попълнения, но да очертаем проблемите, които видяхте в дискусията, не са малко и да започваме веднага работа по тях, защото нямаме много време. Оставащата част от мандата е само една година, така че се фокусираме веднага върху това, което трябва да бъде свършено. Добрата новина, знаете, че от последните дни беше постигнато споразумение за асоцииране на Обединеното кралство, така че едно от първите неща, надявам се да започнем работа. Днес предстои важна реч на председателя на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен пред евродепутатите в пленарната зала зад мен. Тя ще говори за състоянието на Съюза. А междувременно за състоянието на Съюза в ексклузивно интервю пред България ОНР за предаването Брюксел 1 говорихме с заместник-председателя на Европейската комисия Маргаритис Схинас. С заместника на Урсула фон дер Лайен говорихме всъщност и за шансовете на България за влизане в Шенгенското пространство. Говорихме също така и за наводненията и щетите от наводненията, за възможностите на Евросъюза, за подпомагане на страните членки при такива ситуации. Между другото, вчера в Европарламента беше гръцкият премиер Константинос Мицотакис. Той се срещна с Урсула фон дер Лайен по темата за наводненията, след което новината след тази среща беше, че Гърция получава от Европейския съюз 2,2 милиарда евро за справяне с щетите от наводненията в страната. Иначе с
вице-президента на Европейската комисия Маргарита Схинас, говорихме и за шансовете на Република Северна Македония да започне европреговори, за важността страната да направи конституционните промени, така че да изпълни изискванията по европейската преговорна рамка, за да може да започне европейски преговори, както и за гръцкия опит с Скопие. Знаем, че той е дългогодишен, имаше 18 годишен застой в преговорите между Атина и Скопие, преди да се подпише Преспанското споразумение. Интервюто с вице-президента на Европейската комисия може да проследите в предаването Брюксел 1 от 17.30 часа по България On Air в събота. Много на нашият колега Милена Милутинова за обобщението на европейските реакции след одобрението на Илияна Иванова за български еврокомисар.